София. Борбата ще бъде дълга. Не мислете, че ще бъде лесно и ще бъде кратка. Достатъчно сме спали 30 години. Не мисля, че ще продължаваме да спим, затова се подгответе за дълъг период на протести. Значи трябва да думате, нищо така толкова не може да бъдете. Всички правителства, които сте били в тази власт, всичките трябва да бъдат на съд и в затвора. Значи това Доган, Левски, това всичко трябва да идете в затвора, да ги видим с очите си, че са зад решетките. Защото ако тия хора не влезат в затвора, всичките другите за теб няма да има страх и ще продължават същата история. Браво! Оставка! Оставка! Оставка!